GTA 5 онлайн, в който ще правим Хейста, Silent and Sneaky. Не съм сигурен дали сте гледали Silent and Sneaky, така че реших да пусна едно клипче. Тук сме с Юли и Пешо. И сега ще го разцъкаме. Сами показва някакви работи. Но ти Silent and Sneaky не си ли го правил на твой акаунт? Не съм. Това ми е, нали ти казвам, че това ми е 2-2 хейс. Стаф лоби, нали? Да. Ексит, стаф лоби, бойер, хай лева, нали? Да. Опа, помниш ли 35%? Тесно, че помня. Как? Това да не се запомня? Това да не се забравя по-скоро. Така. Опа, къде бяха за проценти, бе? Цъкаш върху тебе си. Аха. Дайте реди. Аз не съм ли дал? 35-50, така, така. Айде. Маски не съм купувал. Няма никакъв смисъл. Дай ред, Юли. Там. Дай с тебе. Пешо, ти стоиш отзад и просто ще гълташ пари това. Ей, сега ще вземеш ток. Това е за някаква друга кола, като е друга. We're going in through the side door. I hope you brought your A-game because you're not getting a warm-up. Drive over there and I'll be in touch. Okay, softly, softly approach. With the only people I know who can speak so little and still make so much noise. The key to this whole job is to forget we're attempting a career-defining heist and stay calm. Are you calm? Good, because I'm calm. What's not to be calm about? If you screw up and they see you, we're just gonna do this the old-fashioned way, one dead guy at a time. Okay, do you want the good news or the bad news? Well, the good news is that they just had a record-breaking weekend, so the vault is full to bursting. And the bad news is that they've hired extra security to guard it. High risk, high gain. Just how we like it. Да бе. Аз е чекам това. Ти верно, всеки път ме водиш 30 ранка. Тук петията просто седи и гърта. Само петия, единственото нещо, което трябва да правиш е вътре в трезора да грабиш и после се буташ по стената. Това е. И после ще караш една от колите. Защото баткови Марио ще се вози. Найс! Е решил. Това ни е любимата част между другото. Да, да. Много зареждането. Много го обичам. Пеше, на теб ти е много яко. Седиш и разгледаш казиното. Аз го цъкам това. Нещо не скидвам. Да. Аз съм левия, ти си десни. Така. Три. Добре. Едно. Давай. Аз цъкам един е тука. Добре. Пешо, влизи. Сварям камерата. Аз ще ми правя. Вътре не знам дали има хора. Вътре има един, да. Само един е. Да. Айде много. Ей, тук се приготвям да взема, нали, за това. Ела при мен, ела при мен.
in the security room. The other runs to the grabs the cash. Защо така влезна? Камерата те вижда. Не, не се връщай. Да, ма не влиза. Скри се тук, защото мога не види през стъклото. Почваш да гълташ парите в средата, нали знаеш? Маряш пълна в ляво, че да. Да, ще видим как са отключени. Обезваме бутата тук, знаете. Only one way down from here, one step at a time. I need my inhaler just listening to you. Оп, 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 оп. Цъкнато. Не бе, отгоре и изписвам. Добре. Порифърча! Защо ги убиваш, Пешо? Найде, де! Не, точно това е целта. Еми, да, това е целта. То ние буквално мога да изчистим и с ръце, нали? Обаче да, не, това е целта на мислите. Не успях да разбера как така ни видях. Ясно разбрах. Нема бонуси. Той без това нямаше да го вземем за време. Не се знае. Много е трудно за време да го вземем този бонус. Ели па да изчистим, да изчистим трезора и да вземем и бонуса, това е невъзможно. Това е... кинг. Предполагам, че ще взе повече от 50 000, сега ако ти взе 100 000 бонус. Този път поможе от трезора повече да ни не беше видим. Аз я цъкам. Metal detectors up ahead. You'll need to find the fuse box on the side of the unit. Take it out with a stun gun and get through before it recovers. Чакай. Едно, давай. That's it. Short it. Quickly get through. Цъкаме това тук. Heads up. CCTV ahead. The stun gun should disable the camera for a while. Or go old school and time your run. We should get away with that one, but take out one more camera and they'll know something's up. No. You can't shoot down many cameras. It's the kind of thing security tends to notice. Hey, before they go to the vault, today's takings are stored near where you are. It's up to you, but it's a two-room system. All you need is to hold the access button in the security room and the other runs through and grabs the cash. Nice shot! Нали за това ти казваме, не стой на вратата. Как по-точно да се изразим? Как по-точно да се изразим? Сники! Да, за това се казва сники. Не мини пред човека, за да те види. Не агресив апроч. Яре да го направим. Агресив апроч. Твоята работа е да стоиш зад нас. Това ти е работата. Все едно не сме го правили.
Nešto kaj goti. You'll need to find the fuse box on the side of the unit, take it out with a stun gun, and get through before it recovers. That's it! Shorted! Quickly get through! 3, 2, чак че мръдат. 3, 2, 1, давай. Браво. We should get away with that one, but take out one more camera and they'll know something's up. You can't shoot down many cameras. It's the kind of thing security tends to notice. Mario, it's just a CCTV. Stun gun should disable the camera for a while. Or go old school and time your run. Направо, като се завърти камерата и то, като мине тук, но те точно така се камни, че ще гледа. Точно той ще мине, тя ще дойде, гледай. Едем да ги изчакаш. Давай, отлично ще. Nice, straight through. Heads up, CCTV ahead. The stun gun should disable the camera for a while. Go old school and time your run. The cash is on the cart. Don't get distracted. This is just a starter. Отвори вратата. Давай. Отваряме. Давай пеш. Няма за мен. Малко ли имам. 40 хиляди. Не по... колкото? Съм черния, стои само да имна. Окей, аз ще смъри. 3, 2, 1, давай. Кой шот? Не, усетиха ни край. Не бе, ако искаш да пусна... Не, усетиха ни. Те дори вичката му... Не, няма. Когато не се, той ти дори да пусеш... Не бе, говоря ти нещо... Отгоре пиша, че Пешо нещо не направил. Пешо нищо не е направил. Тогава, как... Просто след като удариш твърде много куршуми без да оцелиш, няма да стане. Ми се мъчим на тази лесна мисия, направо наистина. Metal detectors up ahead. You'll need to find the fuse box on the side of the unit. Take it out with a stun gun. Едно, давай. That's it. Shorted. Quickly, get through. Heads up, CCTV ahead. The stun gun should disable the camera for a while. Or go old school and time your run. We should get away with that one, but take out one more camera and they'll know something's up. You can't shoot down many cameras. It's the kind of thing security tends to notice. Hey, before they go to the vault, today's takings are stored near where you are. It's up to you, but... Той защо седи на едно място? One of you needs to hold the access button in the security room, the other one through and grabs the cash. Не е в стаята. Пешо. Nice shot. Easy as that. Отваря. Парам. Просто се скри от снимки. Ма не е в стаята, бе, човек, аз не го виждам. Бе, скрил се отзад.
Вот, получих 8000. Какво сте получили? 8000, защото ми е част от CEO. Това да минавайте, камерата е тук. Не. Какво е? Той ще отдеби камерата, за да може да... Айде. Той е бил тук, бе. Бил се скрил, аз въобще не съм го видял. Айде, бе! Е, аз минах. Пешо! Отворихте ли вратата? 70 000 е добра. Сега тук не трябва да го фелваме. Ни трябва. Казвай, той че мога да се мърда. 3, 2, 1, давай. Минавайте бъде. Всеки от различни. Аз ще приготвя да гаса тока или... Бейтната. Аз ли да го цъкам или ти ще го тъпим? Еми ще видим откъде е. И какво ще таковаме, дай да видим. Той може да... Той ще обсърната на който той. Цъкни му, цъкни му там. Ама стой, да дойде насам, че. Давай. Като го цъкнеш да пускам онова хакващото. И се изнасите. Пусна съм, стой, че се зарежда. Активейте си на пушка. Стой зад нас, пешо. Аз ще ги права, Юли. Давай. Той е встрани, внимавай. А, той е от тук. Спри се е тук. Той е от тук, той е. See that? That's your man trap, so pay attention. You'll have to swipe both vault key cards simultaneously at separate control panels. That unlocks the system, but even then we can't open both the inner and the outer doors simultaneously. Everyone needs to get inside so we can close the first door and open the second. We need one person with a vault key card at each terminal. Let's go. Get everyone inside the man trap now. I can keep the first door open until you're set. Аз ти ли ще пробиваме? Кой друг? Вот защо ме някой бил. Защото... Да бе, да, но аз едно... So far, so bueno. Push on to the vault. Ah, looks like the guard at the vault room isn't there. Happy days. Happy long. I know this is a special moment for you down there, but dancing llama, flying llama, surprise, motherfucker. Special on the other side of that door. Break out the laser turret. Я видим колко обръча се. The lock mechanism should melt like butter. You just need to target the weak points. А що да го правим първи път, може би даже, че ще има и по един хак. Абе, защо два пъти такова... Аз съм на последното. Готово. Олад? Да, добре. Прегря ми, махна се и ми писа, че съм готов. Okay, right side's all done. Ай, отваря това нещо. А така. Пешо, почваш в средата, взимаш парите. Аз отивам направо. Юлит, аз отивам направо, да знаеш. Окей. Ти отивай. Cash on the carts. Grab it. Ще отварям. Все ще отварям. Добре.
точно като си готов с средата, при мен е изпълнен с това, което е поставил. Да, по един хак. Това ги знам на изъж човек. Не, да, обаче... Без да гледам. Не, по един хак е, не е зле. Аз почвам да обирам це. Или? Почвах и после детия за тебе. Да, окей. И а после някой да види Джей и Хаш отворени ли са? Не са отворени. След като вземеш едното... Освен като ги взема G, да хода за тях. Като взимаш бето, ела при мене. Бързо да вземеш A и H. Чуваш ли? Аз взимам C, не G. Добре. Ела да ги вземеш, аз отивам. Оп, D е отворена. Отивам да взема D. Ти после... Да, и двете ги взимаш, те са ти отворени. Не, A и F. Те са на едно място. Мария, сега на къде да хода? Отивай да отваря Джей Хаш. Джей Хаш да отваря. Ах, че нямаме време. Ей, хакера. Бързо. Аз мога да отворя само Джей и да го убера. Вероятно. Така прави. По-бързо бе, брат. Много ме дразни тая манеца. Какво се смее тоя, Лестър? Той пеше няма да има време за двете, отивам да го помогна. Пешно убери само едното, другото го стави на мен. Джи да го убирам ли? Аз съм готов убирай, с хака. Убирай. То сигурно и хаш ще е отворено вече, обаче. Хаш ще заключим, бе? Да, ще видя. Да, хаш е отворено. Нищо. То няма. Някоя кутийка, ако искаш от ние мъничките, на къде няма да имаш време. Аз убирам до 30. До... да. Или до 20. До 25. Добре. Добре, взехме над Макса. Не, не сме взели над Макса. Ей, Макса беше 1600 и нещо. Абе, това е колко ние взимаме. А, верно. Това ще можем да го вземем. Айде. Ех, аз няма да, няма, не, аз няма рискон. Излизате. Излизате. Ще може да набере някакъв кутика, но нещо, айде. Ти не за пари става. Ти ще не го засипку, бе. Нема време. Става. Може... Макса е две и нещо. Марио, да. You know if we pull this off, it'll be the crown jewel of my career. Тука камера ще е така. Как ни видяха? Да ни убиват ли? Стой, видяха ли? Не. What? Стоп, чека бухан се разтича, видяха ли? Да, видях. Камерата е на другата страна, бързо. Малко бъгна тук. Отваряте. И даден, чакай, добре. Нали, трябва да се завърти. Май няма количка горе, доколкото си спомням. Няма човек. The cops are on their way, but you can still make it out undetected if you do exactly what I say. If you're caught now, shit really hits the fan. Давид. Must be tiring running around with all that loot. Вие стоите в етаста с тачка тук. Идва човека. Оп, внимавай, бе. Ah!
тука човек. Тука стоите. Стоите, стоите. Не минавай, не минавай, не минавай. Що няма никой? Ето, ето този човек го има. Не, няма да го цъкам изобщо. Ще го цъкна. Няма да го цъкам, не го. Давайте. Сега се бутам в гръзът. Бато боже! Айде бе, писна ми само пари да имаме бе, човек. Аре, давай нещо, пускай едни злато. Картини и злато. Да, той картините не дават чак толкова. Той картините и писнавате. Да, да, искам злато. Знаеш кога не ни се пада от това злато? Абе, казвай ми, че не искаш злато и ще се падна. Само веднъж съм имал злато, представяш ли си? Аз не го глупа, не съм имал. А един мой приятел първия път, той е данката, първи път, когато го прави, имаше злато. Давайте, давайте. Аз съм първи. Бързо тук започвате се бути. Да. I've pinged you the GPS. Get to the buyer, don't bring the cops, and we're home free. You should avoid the bulk of the cops this way. The only thing that matters is making it to your ride. По-добре го направим бавно, да има. Нали да е качествено като хората. Или после ще наводиш колата. Видяха ни. Значи, но втория го видяха, втория не знам кой е. Кой може да е втория? Този, който е втори, защото те, който го видят, почват да го цепат веднага. Колко ни свалиха? 30 000 сме надолу. Сега преш ли е тук, ако се изпущи Татена? Той пеш не знае откъде е тунела, това ще кара. Карай ти по-добре, той се качи при някой от нас двамата. Качи се, качи се. Сложили сте им турбо? А не, аз съм не сложил. Защото това е мое. Аз не помня, сигурно. Сигурно, защото е моите има турбо, чак, сигурно, защото това е моето, де я знам. Яко. Що е? Е, ма първо го изкарай на магистралата, след като подминем и казиното. Значи аз си карам на попота, така ли? Да, да. Това зависи от къде... Да, бе, да. Значи има няколко локации. Е, да, да, ама те са до един и същи път мисъл. Едната е малко надолу, другата е малко по-нагоре. Значи ми плажа един е чак на палето бе и бе и притесилките, а другия е... Там са три на палето бе и между другото. Плажа там по лявата страна на магистралата. Да, да, да. Тук не стана работата. А Марио изписа ми, че не ми дава да си кача това клипа на Uncharted. Не ми пише ми някакъв ерор. Тебе, ти имал ли си ерори до сега? Началото имало ерори. Всеки ти е и как го премахваш? Просто отиваш там на съобщението за ерор и цъкаш отново да цъкаш. И аз на миналия клип бях така, цъкнах го два пъти поред и двата пъти бяха фейл.
Ей, сега с банка свършим и те ще ще видят тук. Не слизай, не слизай. Какво направи? Абе, пиши му, знаеш ли, че направиш ти? Какво казва Лестер? Кръстер? Крест. Това му е фамилията. Лестер Крест. Моите има турбо човек. Не, не съм слагал на никой. Качил ти се клипове, не? На Uncharted? Епизод 1. Така ли? Супер! Лайкни го! Ти правиш ли клип? Аз се преобърнах тук. Ми, аз поне така чувам, нали знаеш другото как се чува? Към тук е тъч пада, включвам му търст пърсън на фърст пърсън. Аз имам 721. И двамата трябва да сте абсолютно двойни. Особено ти, Марио! Да. Като имаш преди, че трябва да ти връщам още един път 35%. И помниш ли, че аз ти бях казал там за някакви 5%, ако ти кажа как да вземеш 10 милиона, някакви глупости. Не, бъде там спокойно. Не го помня, нямам такова, такива спомени. Просто си ги купих, колко оригинално. Аз по-оригинално. Оригинал? Чудех се какво да кажа, оригинал или оригинално. И стана оригинално. Ма колко бързо ми заради. Аз те
тука някакъв шериф с чашата. Беше 505,000, сега 504,999. Взимат ни един долар между другото. Аз не мога да го понеса това. Не знам. Този долар аз не мога да го понеса. Где сте в моя аркад? Абе, тука мога да слушаш тия машини ли, бе? Аз се чуда къде е. Да отиваме да пускаме моето хещи. Добре, Марио, сега твой ред. Твой ред. Ако е така, дарете по един палец нагоре, абонирайте за канала ми и до следващия клип. Чао!